Добро утро с новините в 7. Шествие до централата на ДПС на 78-та протестна вечер в София. Недоволните хвърляха по фасадата на сградата яйца и бяла боя. Основните организатори на протеста от отровното трио заявиха, че поводът за акцията е, цитирам, цялостното творчество на ДПС в политиката. След това протестиращите се отправиха на шествие по обичайния си маршрут до Орлов мост, а протестът премина спокойно и без напрежение. Към данните на Единния информационен портал за разпространението на коронавируса, близо 6% от изследваните са с коронавирус, което е ръст в сравнение с предишните дни. 290 са новите случаи, които са установени за денонощието. Направени са 4859 PCR теста, 744 души остават в болница, а 146 са се излекували. Още 6 са починали през последните 24 часа. Франция регистрира рекорден брой нови случаи от началото на масовото тестване за COVID. В контекста на нови по-строги ограничения в страната, повече от 16 000 са новите случаи за денонощие. Рекорд и в Великобритания. За последните 24 часа са регистрирани над 6600 заразени. От началото на пандемията общият брой на случаите в острова вече е над 416 000. Мерките срещу разпространението на вируса предизвикват гневни реакции във Франция, а британските барове и ресторанти за първа вечер затвориха в 22 часа. И карнавалът в Рио се отлага. Събитието трябваше да се проведе през февруари до година, но беше отложено заради пандемията. Организаторите за сега не могат да се ангажират с алтернативна дата. Местните власти от своя страна също не са се произнесли дали уличните шествия са разрешени. Събития като карнавала в Рио са кошмар за вирусолозите и здравните институции заради голямото струпване на хора. Бразилия е втората най-засегната от COVID страна в света след Съединените щати, както по брой заразени, така и по брой смъртни случаи. А президентът на Съединените щати ще признае резултатите от президентските избори на 3 ноември. Това обяви на брифинг в Белия дом през секретаря Кейли Макинани. Изявлението беше направено след като Тръмп отказа да поеме ангажимент за мирно предаване на властта, ако загуби. Доналд Тръмп изрази съмнение в честността на вота. Според него, гласуването по пощата предполага измами в полза на демократа и негов опонент Джо Байден. И към актуалната пътна обстановка у нас днес, ремонт при 15-я километър по виадукта на магистрала Тракия в посока София. Движението в аварийната лента ще е ограничено от 8 до 18 часа днес, а от 8 до 17 часа шофьорите ще се движат с повишено внимание и през 17-я километър на автомагистрала Хемус в посока София. Има ремонт на пътя и трафикът ще е в аварийната лента. Още информация, разбира се, може да намерите на нашия сайт bntnews.bg, както и на мобилното ни приложение.